В смисъл, излъчен съм аз в редовния срок, още на 22 декември. Тоест един ден преди да е обнародвана обявата, е излъчен делегат и са им представени и всичко е входирано. Удостоверението така, както го изискват. По дати. Да, виж от коя дата. Това е протокол номер 5. И има заявление, отделно входирахме за делегат. Отказаха да дадат делегатска карта, написали се на друг път. Просто почват от първата минута с машинацията. И аз Демек, казах, ти не можеш така, си делегат, така ли? Опитват се да ме лишат от делегатски права. И какво им казвате? Значи аз съм входирал заявлението и им казах ясно и точно. Да не правим скандали, това е вътрешен проблем на организацията. Не е необходимо да даваме конкретното лице там, който е председател на областния съвет. Той има други работи, за които ще бъде предполаган търсен от правораздавателните органи. Става въпрос за документ с невярно съдържание по този въпрос. В смисъл, че не е издал делегатска карта, написал е на друг човек. Първо, че не е приел с входящ номер, не е издал входящ номер на... Ето, може да ги снимаш. Това са протоколите, заявления, нотариално заверени, всичко, делегати. Делегата от Болярова е входиран на 21 януари, при условие, че срока първоначалния е бил 25. Тоест, изцяло в срок, разбираш, делегата, който съм аз. Опитват се по някакъв начин да не съм делегат. Стигнаха до там. Разбираш? Какво? Защо? Не, да съм кандидат, но да не съм делегат. Защо? И сега ми е... Защото е страха е голям. Шубето е голям страх. Какви са тези автобуси тук? Извън шегата. Знаете ли вътре какво става? Това са, предполагам, автобуси за конгреса. Най-вероятно на администрацията са ангажирали автобуси да ги водят. Добре, а утре вие ще бъдете като кандидат или като делегат? Аз трябва да бъда и като делегат, и като кандидат. Аз съм му депозирал документ. Попов мисля, че така има акъл в главата, не е някой неграмотник. Той е абсолютно наясно, че Ботев Болярово не може да бъде лишен от право на глас, защото само това е основание за касиране на конгрес. И трябва да са много елементарни така в тая комисия за организиране на конгреса, за да направят тая глупост да лишат един клуб от делегатски права. А вие с кой си видяхте сега? С Борислав Попов бяхме. Взех си документите за екипи за паркинга там, за кандидатурата. Стана ли дума за това, че журналистите не са допуснати? Аз му казах, че няма почна конгрес, докато не влязат медиите в и всички той? Медии. Какво ми отговори? Сега той, предполагам, че ще попита неговите началници какво да прави. Защото в момента човека очевидно не знае какво да направи. А той знаеше ли този казус? Не се знаят. Всичко много добре. Те всичко минава оттам, така че няма нищо случайно. Знае се много добре, медиите трябва да са вътре. И ще бъдат вътре медиите. Всъщност имат ли право те да спират медиите при положение, че това наистина са избори, които се провеждат? Не, те са определили една процедура за акредитация и смятат, че процедурата по акредитация първо е сложена полиция, уж с оглед на председателството на Европейския съвет, което няма нищо общо, това председателство няма никаква форма, нито има мероприятие в момента на председателството, конкретно в този район. Така че това е все едно в Белград да има среща на НАТО, а пък да се притесняват в Струмица и да слагат полиция, за да не застрашат срещата на НАТО. Те казаха официално, че няма места. Няма такова нещо. Какво означава няма места? Хотела е голям, места колкото искаш. За журналисти? В залата ли? Да. Вие ще се намерите. Добре, няма ви дадем стол, но пак имате право да присъствате. Вие знаете как на много пресконференции няма място за журналистите, но вие намирате начин и присъствате. Цензура ли? И разбира се, че е опит за скриване на неща, които са решили да ги правят. Няма да ги направят. Какво искат да правят? Според мен искат да разделят на три бюлетини избора, което е основание за контрол. Според мен искат да вкарат зонални и областни председатели да контролират клубовете, което е абсолютно забранено. И това е достатъчно основание за касиране на избор, защото външни лица не могат да бъдат в общото събрание. Това е общо събрание, има закон за юридическите лица с нестопанска цел, той е ултимативен, как се процедира. Това е. Добре, благодаря.